Знаете ли, че Васил Левски има ръкопис от 104 страници? Той се казва Обличително богословие и го държа в ръцете си. За първи път в самостоятелно издание го издавам с напълно разчетен текст и пояснителни бележки. Много хора ще кажат, ама какво значи разчетен текст, той Васил Левски да не е писал на друг език. Той е писал на старобългарски език, ръкописно, и на места е доста трудно да бъде разчетен. Текстът е напълно разчетен, с пояснителни бележки, тъй като става дума и за богословие, и това е една невероятна възможност да опознаем и това, което е сформирало част от духовния свят на Васил Левски. Вътре в ръкописа се разобличават изключително много заблуди, свързани с вярата. Има една част, която се говори какво значи да бъдеш пастир и какви качества трябва да притежава един духовен пастир. И наистина това е страхотен учебник за всеки човек, който първо иска да се докосне и до духовния свят на Левски и да види тази част, която е духовен водач, а не само революционер и политик. И второ, за всеки човек, който иска наистина да се развие като личност, да се докосне до неща, които са сформирали духовния свят на Левски и неговия идеал, това е страхотна възможност. Сега ще превключа, няма да превключа, така ще обърна, за да може да видите. Ето го. Разчетен текст от тази страна, от тук оригинала. Отляво оригинал, отдясно разчетен текст. 208 страници. Може да си го поръчате на линка към това видео. За първи път в самостоятелно издание се издава. И знам, че ще има и много критики. Някои ще кажат, то е било издавано в общите преди години, когато са се издавали всички документи на Левски в едно издание. Да, но никога не е бил издаван самостоятелно. Има много голям интерес. Изключително много хора никога не са чували за него. И целта ми е всеки човек да чуе първо, че такъв ръкопис съществува и всеки да има възможността самостоятелно